Аз съм Георги. Сам минах през много. И дълго време си мислех, че нямам повече какво да дам. Преди години загубих съпругата си, а с нея и мечтата да стана баща. Останах мълчалив, работех, молех се, свикнах с тишината, докато Бог не ми изпрати него. Точно когато бях спрял да очаквам нещо. Един малък човек с големи очи и ръце, които търсят опора. Той не е от мен, но е с мен. И все едно винаги е бил част от живота ми. Ние не живеем в палат. Работя в склад. Но всяка вечер, когато сложи ръчичката си в моята и каже: „Татко, благодаря ти“, светът става по-тих и всичко има смисъл. Не съм герой. Просто съм човек, който повярва отново. Ако вярваш, че Бог понякога дава втори шанс, остави едно любов или напиши Амин, за да стигне тази надежда и до други ръце, които чакат.